разползва. Ма леко такова е, леко... Само в права посока отива. Лапка долу притила. Идвам. Ай, ба, аз викам от началото. Само как се тремал, да е по-малко чувам, че пищи. И аз го чух, бе, чух, не мога да повярвам, викам, някой са бъзика. Човек, че е много голямо. Айде, човек, ще ме събори водата. Виж върха, гледай. Щупи върха. Леко събирай. Ага, събирай. Спокойно. Май ще се Ай, почи леко да го събираш. Ела тук, дай някаква камера да снимаме. Ау. Майка му да е ба. Няма, внимателно. Без да бързаш. Опъна яко се иде, май. Пак ли да взива? Опитал се къде да и тръгна. Спокойно, леко, не бързо. Више някой бая голяма риба. Не знам, че може 5 метра да е сега. Нагоре трябва. Но перкила риба не е сигурно. Тук отново в майка си риба. Че може да стъсна? А, не бе. Стегна малко. Ага. Ай, почи да прибираш. Прибирай вече. Мислите в очите само. Прибирай. Излезе. Тръгна. Почна да излиза. Спокойно ще излезе. Ага. Гледай да не щупиш пръстите. Леко ще излезе, бе. Напълвай. Не. Почна да идва. Леко прибирай. Ако дойде тук, знаеш какво ще стане тези върци? Няма страшно, спокойно, то право върви. Дай, прибирай. Идва хубаво. Идва по-малко. Идва тръгна. Пак тръгна. Багов майка. И тъс пръшка 3 ливри и 25 гейка се отгоре. Кошерчето и 3 ливри. Ба. Уж смок напред. Какво става? То заминава, бе, човек. Заминава, ние Той че разпъва много шарана. Нямало така риба да разпъва 100 метра. И пак той не е спрял, човек. Колко остана, бе? И аванса ми натегнат и пръчката, гледай колко е дигната и гледай какво прави. Да не щуп пръчката. Леко не го напълнва, по-спокойно. Нищо не напълня, човек, само я държа той. Той виж го, той стои под постоянно напрежение. Трябва да ни го мъча аз. Сега ще скъса и тя тъсва точно где до стъркела е такова. Ага, тя корава. Корава, ама навътре... Въкното е добро. Навътре я протри. Леко почвай да вадиш вече по-малко. Напирай. Максиме, ти ли си? Не, дъгето. Ти си ригнаха. Малко? Охлаби ли малко? Сега ще ги охлаби. Усети, че го дърпам към брега. И е 100% извак. Тръгна. Само като усети, че го дърпам. Как искам да го прехвърля обаче към ти? Аз ще оплетиш другите въдици, детка. Виж го само в права посока, но никъде. Кои сте се там от срещния свет, гледай някакви пиера? Че са слопка. Слопка ли? Моята не мога пиера, че как ударите нещо. Викам някой са бъзика пак. Майка му да има! Те да не са щупи пръчката, вичо. Леко. Тръгна. Нищо не е тръгна. Идва. Идва. Дойде да събудя максимум. Ще стана с под 3 утре ще Ама нищо не се знае, нищо не може да ни го извадим защо е. Сега ще се откачи къса и вишиш какво. Как разпъва майка. Като усети... Бах, майка му, как опъва той нещо. Няма натягам аванса повече. Не, ще скъсаш линията, няма да натягаш повече. Може да го отпусна ли? Не, ще прибираме. Много ли натегнат аванс? Добре, не е много. Екстра е. Ама пръчката виж колко е дигната горе. Тя е дигната и обира и тя малко. Става много голям като е дигната. И няма не много напълно. Учи от 12-ката, тъй ли беше? Не. Тъй беше, ама за 10 минути се предаде. Той нещо, братко. Оно и не ми е разпало толкова сноя.
то и към брега дойде, после се опъна. Идва малко по малко, мая. И остави сега толкова дойде, тук те ще стане чудо. Ще го изкараме, ще нагазим водата, ще го изкараме. Ще го извадим безпокойно. Да го докараш. Кепа е тук, трябва, няма мърдане, докато не го изкарам устата. Ако изобщо успеем да го изкараме. Ще е много голяма риба, знаеш. Бах неговата. Гледай е върхът. Я извикай Максим. Извикай Максим, бе. Те се напиха сигурно с пет. Тай вари го вика. Само Максим, чули? Ама леко го бутни никой, да не ги събудиш момчето. Аз малко само. Ще напъва мамка му да еба. Аз не мога изобщо да навия, той ни отпуска, видиш. Почна да идва, бе. Аз на сила, аз връщам надолу, ама той де факто той пак си опънат. Сега малко е. От начало изобщо. Сега ще изкоста след малко. Тръгна. Пак ли, бе? Човек, той ни казва, човек като дойде тук, фане са дивак си и баба майка са. Него. Той по-добре, че къде. Си едно, че аз съм офанал, човек, няма такова. Сега сме пъвал вече, а? Напъва, но той смята той къде. Не много. Не, навътре, бе. Ле, ще излезе, бе, ще излезе. Ще излезе лекичко, ще го обира, ще излезе. Въобще не му чува, бутал го. Пустай го, ние ще го извадим. Малък, давай кеп. Пустай кепа. Дай да го приготвим. Чай да дойде малко на малко си вика, още не идва. Давай Сега кепа. ще тъмън, ще продължи. Тръгна. Сега тъмън ще продължи, тук ще изкоста пак. Обирай по. Ох, ти шлюпурка. Шлюпурка, да? Не чули, бе? Леко, излиза. Тръгна. Опа. Пак да го вкусна малко, да го... Леко отпускай по-малко. Виж го уморя, не ги е коста, виж. Той дивак, братче, 20 кг. Малко върна с една четвъртинка. Нека да се поумори малко назад напред, малко. За 5 дена един удар и бал съм майка, го трябва 5 часа. Ти нещо изкараш и го е сега тъй. Знаеш ко скачане ще такова. Ще скъта. То се измори. То се умори. Аз знам дела какво не ще случи. Мой бав майката ще влиш в язовира при малко. Човек, аз не мога повярвам, викам, моята върца ли пищица и то ти видя ли какво стана? Аз бях в караваната като... То не направи тът. Направо тръгна. Какво цопката е? Скача. Кой с нея нещо изчаква ще ли беше? Не знам. Вънка изпиташ ще. И го дюмо майце. Обирай, прибирай. Тръгва, по-малко се придаде той. Няма враче, ще виж какво става, няма да се предава. Придава се вече, аз виждам как Виж как постепенно... трепери върха? Аз ме трепери, вече стои на ръката. Измори ли се? Не. Виж какво става, гледай го. Пак тръгна. Аз съм вдигнал много върицата и оттам съпротивлението става много голямо. Зато и... Ма така трябва да бъде, Аванса не е много натегнат. върха трябва да обира. Да. Бах ти, кой ти нещо е? Не. И шльопа, бе. Оттам ли се чуе? Да, бе, от водата шльопа, бе. Оттам се чуш как е. Да не са ние стана. Тя рибата е в водата, бе, чуеш как шльопа. Воя. Уж не идваш тук рибата, мама и бел. Как те удари, бе? Не да знам, бе, човек. От нищо. И сега ако се изтърде, направо ще се издям. Малко видиш как почна. Олапва. Да. Давай, обирай. Още ще отпусна аванса, да може при всеки тласък да... Да, точно така.
обаче, не е уморената сила. Кой е дивак? Дава пак. Давай всяка дориш или бъдете. Я харесва тия твърдите. Нататък са. А твоите? Моите далеч, чак. Моите виж ги харесвам. Да се ориентираш. Най-близката, ще иди там, ще стане малко. Няма да отиде, не бойся. Сега просто... Кутия с ножен режим бащата и... Ще влязаме, не бойся, бе. Не. Ще вляза с кепа само да го докараш до брега, бе. Няма Дали бързо ми дай с малкия кепа. кепа. Дай ли кепа? Дай да е тук под ръка, бе. Дай го е тук, да е пак ще видим. Не, още къде е той? Не е много, бе. Не е много, ама... Не е много. Не, изобщо не е уморена рибата, че. Излезе. Ще бе. Не била разпъла 100 метра ли? Мама Ти си видя ли какво става просто? Не знам колко разпъна човек. И предстои на какво напрежение да държа рибата. Ние с някой екаре, виждам, не се научи. Пак, почва. Предава се вече, предава. Малко. Оп. Ще кажеш, че се откача на моменти. Търт. Олабва. Да. Това ще кажеш, че... Тръж го натегнато. Убирай. Напълне държа кепа. Я ситни... Той трябва да дореш. Малко му остана. 10-15 метра. Тук дойдеш, ще скочи и ще се откачи. Няма да скочи, кепа нали е тук. Малкият сега аз ще го взема кепа и ще нагазя, не бойся. Да по-късно. Майка му не еба. Колко го чакахме. Човек, видя ли какво прави? Да, дърпа яко. Аз хем съм го спуснал, ако... Чак няма да се предава. Къде усеща при брега вече. Аз ти казвам, че усеща брега вече. Прибирай. Ето и може... Ти кефа. Голям кеф ли давай с тази риба? Човек, ти гледай какво прави път. Ти водолази ма дърпа, какво става? Виж ги бъзаксиите. Кои ли? Те скрита. Ми так мерси, че съдиш тука. Мамата му да еба. Големи сте... Средата на гьола. Свърши тока хулчина, изтегли мама му да еба, щяхме се издави. Оплетах си другите, чакай. Хулчина, извади тука. Свали долу, оплетах ти. И пак снимат, пак. Виж, че е върху. Чакай, съветът е тук. Леко е обери, сега да не е. Не барай, той е толкова отгоре. Маме, шаранта е баба. Поне 20 кила беше. Давай стипа, дай такъв стип стана. Убийство, ради. Леко закачи нещо. Буташ, малък, ти го буташ.